С Мария Димитрова сме се събрали да ядем салата Цезар и фокача. Мислим, че H&M е мега траши магазин. Говоря за този в центъра по-конкретно, не толкова за самата марка, защото сте на дъното. Специално за този магазин трябва да бъде затворен и сменен. Дали ще Зара, бъде с Зара, примерно. Нека да бъде примерно, но... 4 етажа. 4 етажа и работи само един ескалатор. И то на качване. Да, нищо повече, нищо повече. Все пак сте пуснали лампите посред бял ден, но ескалатори няма. По стълбищата ви паднали бижута, аз трябва да ги връщам на касата и някакви миди там при обувките. Палитра от скучни, бели, избелели цветове, без никакви дизайни. Бели. Палитра от обикновенност. Асансьорче, което не работи, защото не може да си платите сметката, защото магазинът ви е 4 км и има 50 клиента за един месец. А да не говорим за глупавите дизайни, които уж представляват някакъв минимален дизайн. Тук мъничка щампа и отзад на гърба нещо по-голямо. Всички се правят по един единствен кълъп. Кълъп ли? Кълъп. Вземайки интригуващото място на центъра, похабявате възможността на някой друг магазин да разцъфти. Служете един Диор, ама такъв на намаление. Като говорим за намаление, именно точно в този H&M всичко е на намаление, защото кой влиза? Искам да знам. Никой. Всъщност искаш да го вземем ние да го трансформираме в нещо? В музей на салатите Цезар. В Пловдив се намираме. За централния H&M говорим. А за бранда нямам думи. Излагате се, вие сте масова марка, приличате на масово гумно. Световна оборотна марка, която се излага. Който обаче имаше по-съм да предоставя. Ами да, имах косъм в фокачата, затова ще ям сега кекса с лъжите.